Така, здравейте с мен, мистер Сорт. Днес сме в епизод 2. Ходих и си набавих малко желязо. Както виждате, тук той е с такова прясно сложена пръст, защото такова. Един крипър дойде и гръмна къщата. Къде от тук нататък вече ще играя на нормал. В смисъл ниво на трудност нормал. Първо ще си направя една брадвичка и ще изкопая това. Аз пък ще изкопая. Ще събера дърветата и ще мисля да преместя къщата някъде другаде. Само че не знам дали трябва да се поберат работите. Да, даже и място ми остана. Ето там виждам един скелет, който може да ми даде броня. Да, енчант. Ето тук купеле. Баш, скелета. Ами дела. Умри. Тук е. Бах ти скелета. What the fuck? Чакам го да излезе, за да го отрепя. Готов е. Сега да видим дали има нещо интересно, което да ми дава. Така като гледам, нищичко не виждам. Може би съм го взел. Освен стрела и кокали, нещо интересно. И целия съм разстрели. Така. Сега ще си взема работите. Мисля да отида да живея в онази планина. Или пък не знам. Ще го измисля. Чувам паяк. Така ще ми отнеме доста време. Сега ще видите какво ще направя. Така. Слагаме на TNT. И бягам. Стана изключително бързо. И къде... Опа. Нещо ми бъгна. Да. От няколко дървета само 2 останаха. Супер! Пилето се изпече. Супер, няма място. Сега ще сваля някои бакуци. Имам прекалено много сидове. Няма да ми трябва толкова много.
Тази превършване. Перото може би ще им потреба. Така. Да, този определено няма да им потреба. Тъй. Сега вземам си нещата. Ареде. Алло. Така. Сега заминаваме на някъде. И става тъмно. Тъй. Айде ляга, бе. Мистер Резорт без дървен крипар. Хи-хи-хи. И така. Вземам леглото. Мисля нататък да я направя, да съм близо до селото. Така. И копеля да изчелваш. Аре. Ще ме да събера малко дръвчета. О, да. Така, може би ще направя някъде тук. Да, по-открито. Хем ще съм... много гадно. Много мразя така, както почна да ми лаги. Хайде го представя. Отдолу. Упс. Фейл. Ще направя нататък. Трябва да хапна. Така, газ. По-нататъка, когато се развия повече, ще ви покажа един много готин метод за врата, обаче е за голяма къща. Тъй, мисля да е ето тук, защото имам такова близост до всякакви дървета. Сега ще сложа крафтинг тейбъл, който защо... О, да. Тъй. Сега. Хайде. Ще го сложа тук. Ще си направя една лопата, за да стане по-бързо. И те. Те. Сега ще сложа честовете. И вътре ще си сложа всичките буклуци. Ако не знаете как се прави това, значи задържате Shift и цъкате върху всеки предмет и той отива автоматично в това. В честа или от честа в инвентара ви. Тай, сега ще поставя печката. Изгледа ще... Всъщност няма значение. Тай. Сега ще взема дърветата. И тай. Ще си направя къща на 2 етажа.